Господа, Фокстрот ще танцуват Орлин Павлов и Яна Акимова. Сега, журито какво ще каже по вашия въпрос? Ама не дейте така! Не дейте така! Аз вече се развиквам с вас! Господи Робин, помогнете! Истината е, че в началото, когато те видях, след песента, в този диагонал, леко насичаше движение. Така казвам, не, това не е този фокстрот. Обаче истината е, че след това ти заигра така, че забравих наистина изобщо, че трябва да те оценявам. Бяхте прекрасни и аз смятам, че заслужавате най-високата. Галена, заповядайте. Орлен не танцува само с тялото си, той танцува с душата си. Беше един Фред Астер на сцената днес. Мисля, че всички, които го гледахме, си тананикахме и танцувахме едновременно. Много благодаря. Господин Божилов. Поздравявам ви за избора на танц. Фокстрота е един от най-трудните от техническо отношение танци. Орлин ни демонстрираше непрекъснато техника на стъпалата, движение и техника на хвата. Второто нещо е, че защо, примерно, в предишните задачи доста от двойките получиха ниски оценки? Ами защото техник партньора води в спортните танци, в двойката. Там не можаха да ги водят. А тук, въпреки че Яна е професионалната танцорка, се личеше как Орлин си води точно като мъж. И последно да кажа, има чувството, че са на някой спектакъл в Бродуей и гледам някой мюзикъл. И си карам Ферари. Казах ви, положението става все по-сериозно. Оценките след малко могат да бъдат решаващи. Според мен, извинявайте. Идете, дава ги радост. Дами и господа, оценките, които Орлин и Яна ще видят всеки момент, ще се прибавят към бала, който получиха преди малко от съдиите след първия си танц. Това ще определи мястото ви в класирането на журито. Както сами разбирате, всякакви размествания са възможни до края на вечерта. Така че не се оставяйте. Не оставяйте любимеца си на произвола на съдбата. Гласувайте за него неуморно. Радост! Виж какво правят за теб жените. Аз не знам. Да те гледам ли, да те слушам ли. Всичко правиш божествено. Защо избрахте този танц? Ами, защото много ми се пееше, примерно. И така Ян също се чувстваше добре, тя също искаше да пее, но, съжаление, нямаше как да включим два
Вокала. Да, да, да. Два вокала. И с този стан искам да поздравя един приятел, Петър Панов. Се казва Пепи, това беше специално за теб. Не, чакай сега, защо искаш да го поздравиш Пепи? Ами защото Пепи е много специален. И Пепи е в Швеция, много далече, обаче Пепи трябва да си дойде обратно в България. Не знам какво ще правите с тоя Пепи, да видим оценки. Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Галена Великова. 10. Yeah. Владимир Божилов. 10. Леска Робева.